Здравейте, пичо, аз съм Огаров и днес продължаваме с Need for Speed Most Wanted. Директно отиваме към черен списък и ще предизвикаме Слави Трифонов, т.е. Уебстър, окей. Малко прилича на Слави Трифонов тук. Така, окей, спринт радар и спринт хора, тук имаме цели 3 състезания. За първи път виждам нещо такова в черен списък. Ами, окей, Слави, не, Уебстър, окей, нека да започваме. Идваме да се дадим газ явно. Ламборджинито е малко по-различно, както виждате. О, да, перфектният старт, просто го издуха директно. Белият цвят и тези черни джанти, които съм сложил, мисля, че е малко по-добре. Даже много по-добре, хора, не мога да спра да го гледам. Но сега за малко ще замълча, за да видя просто... То се завъртя още от началото, какво става, бе? Исках да кажа, че ще замълча, за да видя дали този е силен и ако е така да се концентрирам, обаче... Още от началото започна да прави лиготино. Нека да не го подценяваме. Не знам какво ще изкара сега. Така че... Просто нека да се изсилим. Уоу! Какво прави тази кола тук? И защо не минах под фара? Така. Ох, доста бързо ни настига. Обаче каквото и да си говориме, колата ми е по-красива от неговата. Смисъл... Доста по-красива от неговата, обаче не знам дали е по-бърза. Всичко е под контрол, хора, не се притеснявайте. Още сме на 37%, всъщност сме минали доста. Ей, чакай малко, ти да не би да намаляш, за да ме изчакваш да те настигна. Оу, оу, днеска ми върви много на катастрофи. Мисли дали да не го засека, обаче. Хора, защо не мога да карам така днес? Какво ми става? Буквално до сега карах току-що тази кола, за да... Ама и той май не може да кара много. Абе, ей, тук има нещо гнило. Оу, фак. Така. Допреди малко играх играта, защото трябваше да мина още цели 3 състезания, за да може да го предизвикаме и едно крайпътно. Тоест минах просто един радар. Това не се бори чак толкова, но... 3 състезания преди това като цяло малко позагрях, обаче... Колата е прекалено... Шш, спирам. Прекалено е бърза, хора, и рязко завива, какво да ви кажа. Така, 75%. Добре, ето ги фи... Искам от тука да мина, винаги обичам да минавам от тук. О, фак. Ода. Окей, хора. Минахме го това. Какво да ви кажа? А така, даже отпред ще си погледнем ламборджинито. Мега яката снимка. Сега второто е радар. Оо, на радара мисля, че... Доста добро настроение съм да го бия този и на радара, така че... Добре. Перфектен старт. Окей! Така. Опа. О, не, моля те. Няма как да минеш по повече от мене. Няма как да... Чакай малко, бе. Хора, съжалявам за това. За малко да се обърна. Ако не ми се беше обърнала колата, май ще да е друга история. И ако не се бях забил в онзи... Пикап, бери, това да е. Така, окей. Его е, същия. Така. Просто ще гледам да намарам. 159, добре. Той мина с 140 и нещо миналия път. А сега с колко мина? 147. Пак го водим. Уоу. Това е един от най-гадните мапове с радар, които съм играл до сега, просто... Вижте на какви завои са сложени, мега... О! 195, няма как да мина тук с повече от мене. Няма как. Добре. Айде, би искам един радар на прав път, е така да мина с 300. Ето, пак радар пред завой.
Това е много гадно. Все пак е черния списък, знам, но... Ох, ох, е тук май... Дали хора, дали? Не, не дали, ами да, точно така си стана. Предсакахме се хора, е тук ни би. Я да видиме. Какво не ни би? Пак говоря с 20, окей, явно доста преди нас съм имал преди това. Тук извадихме късмет, обаче... Просто като гледаме тоя радар пред къв завоя, не знам. Е така, ако направим... Оооо... Това е повече от него, няма как, няма как да го вземе. Окей, с 61 км говорим. Помислиш ли, че това е краят, а ние едва сме на 40%, на 40%. Добре, защо няма радара и тука, примерно? Сега ще има пред най-гадния завой. Всъщност този радар тука не е зле. Този радар тука из... Е, сега ще го бусни него. Е, сега ще го бусни него! Не, не успях да го бусна. А, не, обърках го и го буснах. Сега и двамата ще сме бавни. Ха-ха! И двамата, окей. Окей. Тръгнах към него, той се изплаши майче и отиде в дясно и заби в стената. Хора, това беше малко гадно от моя страна, обаче... Това е просто компютър, не истински човек. Сега разбирам, ако играете на някаква игра с истински човек, не е хубаво да го предсаквате, нали? Не компютър, на. Но... Това е Need for Speed, хора. Опитваме сме да сме най-бързите тука. Така... В принцип не съм гадняр, знаете, но... Когато става въпрос за Webster в Need for Speed... Шегувам се. Преклено добър съм по-скоро. Което също е лошо понякога. Ама ето тука сгафихме. Ей, тука сгафихме, ама няма сега да се вършим да го удрим пак. Или дали? Дали да не се върне, хора? Чудя се. Толкова много предина имам. Сега ще ни бие 100%. Но ще опитам да си взема предината. Не, не ни би. И го водим с колко? Само с 4 км в час. Тук вече трябва много да внимаваме. Казах много. Много. Добре, добре. Ето тук с 300, 300, 300, 300, 300, 300, 302. Това не е проблем. Май няма повече радари, знаете ли? Май че ни очаква просто финиша. Да, определено. Определено. Иха! Чак сега забелязвам колко добре изглежда ламборджинито с белия цвят, като е комбиниран с червената перла стъкло. Много яко. Знаете ли, може би ако и джантите направим червени, дали ще е окей. Нека първо да минем този спринт и да му вземем колата. Може би, може би, ще видим. 3, 2, 1, перфектен старт! Кефим как колата автоматично завива просто ей така наляво и просто минава пред него ей така, сякаш просто си завоювам още от началото нашата предна позиция. Така. Хора, оглеждам се само за радаря ей така буквално. Защото като не снимах тези състезания, които минах, бяха радари, сега с този радари, просто така гледам мапа за радари. Само радари минавам днеска. От тук нататък сигурно всяко едно състезание в черния списък ще е с 3 състезания. Всеки един евент е в черния списък. Най-вероятно ще има някой с 4, не съм сигурен. Може би последния ще е с 4. Razer, Razor, Razer, Razor, Razor, Razer, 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 Razer. Иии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 иii Леко е, удрахме покрива.
хора. Те не са бавни хич. Просто колите ни са, много бързи. Тази ще мога да си позволя да мина тук отгоре. Тук май по-добре, бе. Дали? Оу! На време. Сорка. Любимото ни местенце под дървото. Окей. Мале. Ей, тук са много, много се гадни тия дървета. Просто... И невидимото дърво, хора. Не знам дали го видяхте. Yeah. Ей, тази барака 100%. Как не го блъснах, това не знам. Се използва за прикритие от полицаите. Бараката. Разруха малко вандализъм. Трябва да си от време на време. Чигам се. Така. Почва не посвиквам с колата. Вече по-добре карам. Малко по-добре. Правя някакви такива маневри, дето аз не знам как ги правя на магия, ама ги правя. Просто ми леква, предполагам. Ей, тук гледайте как дигаме 130, т.е. 330, 333, 340, 339. Айде. 90%. Това между другото тук е същия мап като миналия срада. Оп. Срадара, поне така мисля, май същия. Окей. We good, man. Само е така, представете си, пред финиша забиваме се в камиона и то просто бам! Случва ми се. Колко взехме? 40 000 не видях. Вече можеш да си махнеш усмивката, както си така с очилата. Махни си очилата. Застани така и се обърни. Сега, миналия път картата... Значи, по-миналия път картата беше в първото. Миналия път картата беше тука. Сега според мен картата ще е или тук, или тук. Но може да е тук. Може два пъти подред да е в тази. Но все пак... По-голям шанс е да е тук. Тоест най-голям шанс е да е тук. Розова карта. Безплатно излизам от затвора и розова карта завиваме сега. Розова карта от съперник от черния списък. Дори вече не съм толкова хайпна, защото просто знам, че ще я взема. Така. Окей, хора. Я да видим следващия. Ти изглеждаш като човек, който... Връж, брат. Не знам как е успял Джейви, човече. Нощите си прекара в клубовете, дните по улицата. Има доста солидна репутация на улицата. О, то ще го губим бързо. Ченгетите го ненавиждат, а състезателите искат да са като него. Зад ярко-зеленят му Dodge Viper непрекъснато се роят купища полицаи. Щом прекарва нощите си по клубовете, хора, най-вероятно ще кара пиян, когато дойде ивента за черния списък. Това беше най-чил интрото от всичките интра до сега. Това ми хареса най-много. Браво, Джейви, продължавай само така. Обаче му искам колата много. Доста по-трудно ще е. Дали? Дали ще е по-трудно, хора? Дали вече ще е по-трудно? Дали до тук? Просто е така, тези бяха слаби, за да ни отпуснат и да се надъхаме и... После номер 4, номер 3 да ни смачкат. И ако евентуално минаме през тях,
номер едно да ни щупи. Но няма да стане, знаете, няма как да стане, окей. Така, сега хора, знам какво искате. Искате... Всъщност не знам какво искате. Може би искате да пробвам новата кола, може би искате да пробвам тази кола, защото се кефите на новия туник, може би искате да тунинговам новата или може би искате да тунинговам тази. Не знам честно казано, но първоначално предполагам, че повечето хора искат да пробваме новата кола. Така че нека да я вземем, да направим едно състезание с нея и да минем през тунинг центъра. Това вече стана някаква традиция, а и на вас ви харесва, като ви поразпита в коментарите. Корвет C6. Дори не знам дали да му пипам тунинга визуалния. Не, в смисъл кафялото трябва да го махнем. Кафялото... Не. Лепинките ще са яки с тези скелети, но... Просто... Това кафяло... Мах. Обичам кафялото обаче за кола на Мекефи. Ей, чакайте, аз дори не видях колко му е топ спида. Хора, това е малко по-бавно между другото. В смисъл... управлението е същото, но скоростта и управлението са... Ей, толкова просто, ей така... по-бавни. Обаче, пак е прекалено бързо. Дори и с това може да се превърти играта. Не е важно колко е бързо, важно е... кой я кара. Разбира се, ако съм аз, не знам, май няма да стане много добре, ама... Така, окей, ами... дайте разцъкаме някои състезания, хора. Може би... не знам, бариера ли, спринт, ара някой спринт просто, ай така. Ай това спринт, че 10 км, 10 мили да е. Нека да го минеме. Чей, какво? Мисля, че има две едни и същи коли. Ей, вижте го този. А, не бе, това е... Абе, същите са, бе. Просто... окей. О, тази някакси... О, тази... тази е много по-мека от Ламборджинито. Знаете ли, че... това май, че малко повече ми харесва. О, по-меко е. Двигател му повече мърка. Двигател му буквално мърка. Мърка. Ламборджинито прави някаква е така... Докато това е някаква... буквално мърка. Окей. Между другото, хора, има нещо, което аз знаех отпреди, но го бях забравил. И също така, благодаря на вас, пичове, вие ми го казахте, просто ме подсетихте, защото съм преклено глупав, че да погледа настройките. И то е за регулиране на характеристиките. И от тук като цяло може да регулираме, както виждате, колко завива колата, как да се управлява. Тези неща не мисля да ги пипам, но вижте, примерно, мисля да направя спирачките малко по-добри. Височината на колата може би с едно. Аеродинамиката, нитрото, хора, разбира се, че ще си излакомим просто и ще го сложим на макс. Компресор. Това какво правеше? Чакай, компресора. Знаете ли, на Ламборджинито нямаше компресор, имаше нитро и турбо. Аха, може би, тъй като тази кола има по-различен двигател, вместо турбо е компресор. Значи предполагам... окей, не знам дали ще има разлика веднага или трябва да се рестартира, но... но сега ще видим. Опа. О, да, колата определено изглежда малко по-висока. Знаете ли, я да направим колата максимално висока, само за да видим дали има ефект. Височина на колата, еха. Я да видим са. Опа. Знаете ли, ще рестартирам, искам първо да видя дали наистина колата ще бъде по-висока. Майче е малко по-висока, между другото. Хора, определено е по-висока, вижте. Тоест... да, по-висока е. И така ще се обръщаме много лесно. В смисъл, когато определено е по-висока, което не е много хубаво. Добре е да е балансирано, винаги баланс е хубаво нещо. Но... айде ще го минем с тази висока кола. Това ще е добре, ако караме там, нали знаете, голф игрището. Ако минаваме през голф игрището, ако направим колата по-висока, ще е яко, между другото. Вау, тази кола наистина е доста висока. Наистина доста стана висока. Усеща се, смисъл, самия уст на колата е по-различен. Ей, тук ли си базиках и наричаха и тази уличка като Витушката в Рокпорт? Защото е някаква такава с кафета и... уличка без коли, уш, нали? Докато не минеме ние. О, да, по-висока е. Стоп, право, да. Искам сега да я направя максимално ниска и да видя дали директно има ефект или просто трябва да... добре, какво права?
да рестартирам самото състезание, което няма да направя в момента. Така. И сега просто когато прави така, бам, и издира пода. Не виждам нищо, освен бидони с кисело зеле. Ами... Мисля, трябва да се рестартира, не съм много сигурен. Или просто е по-висока. Нямам идея, често казано. Ей, как не го разбихме този? Музиката е яка. Надявам се да не е преклено силна. О, уау, уау, не, жалко. Горките знаци го отнесоха вместо тебе. Не е станало ниска, между другото още е висока. Трябва да се рестартира. Кефиме как просто идва полиция и ние продължаваме да състезаваме, докато... Вау, една звезда и три патрулки. Може би ще сме повече хора. Този малко ме притеснява как се сили така. Окей, финиш е супер близо. Ей, трябваше да минем тук напряко, не! Хора, не знам дали ще успея. Аре, бара, засечете го, а така засечете го тоа, бе, засечете го тоа, бе! Нарушава закона! Уху-ху! Ево на полицайте. В случая. Добре, добре, добре. Колата много ме кефи, хора, много е яка. Ами какво да ви кажа, нека да избягаме, директно отиваме към тунинг центъра. Ето към мола се забиеме в мола. Тоест не знам дали това е мол, просто от някакъв шопинг център, предполагам. Ето тук нямаме видят. Пази да си... То пък... Сега ги няма нещата. Верно ли ме видяха? Добре, откъде ме видяха? Уау, вижте го! Вижте го, видяхте ли го, вижте го, вижте го! И не ме вижда, видяхте ли го как се събия и там? Ето го на мапа, точно до мене е. Е там е, е там е, е за тази стена е. Окей, окей. Искам да видя, а ние като им избягаме, те изчезват ли? Дали то сега ще е тука? Да, явно изчезват хора. Изчезват като им избягаме. Окей. Ние сме директно до тунинг центъра. Вау! Хора, вижте текстурата на този автобус. Това е HD текстура. Трябва да ви поне 6 гигабайта видеорама, за да подкарате това нещо. Сега е на ултра. Също е на лоу, но няма голяма разлика. Чакайте, тунинг центъра е на тука. Така... Котката си бутна... Я чакай малко, хора. Котката си бутна вратата. Ела тука, бе. Ела тука. Окей, хора, във втори епизод ви я показвам. Така, значи в миналото видео бях с гадна камера. Тук е на малко по-хубава камера, така че Клео кажи здрасти. Окей, окей. Тя е супер привързана към мене, хора, брат ми е в другата става и знам, че си играе в момента с нея. Тя просто отново дойде бутна вратата и дойде при мене. Нали така, супер много е мъчно, а прекарам супер много време с нея. Ами, окей. Айде, скачи долу. Пам. Така, само че ще ходя да притворя вратата. Котката... Искам и се да оставя тук, но ако я оставя тук няма да мога да я обръщам внимание, така че по-добре да я пусна там, за да има кой да я обръща внимание.
Окей, okay, докъде бяхме стигнали да, до тунинг центъра, нека да влизаме и да видим какъв нов свят може да измислиме за това бебче. Така, части. Всъщност хора ще проверим просто повечето части, както знаете, понякога има доста интересни. Значи ние сме с боди едно. Окей, okay, това е заводският. Заводското определено боди едно е по-яко, но нека да видим и другите. Боди 2 също е яко, даже бих казал доста яко. Вижте къде се муал спуста отстрани. Някакъв воен. Друг вид отзад. Това не е лошо изобщо. Боди 3. Това... Вау, това също изобщо не е лошо, но наподобява първото, което беше нашето. О, не определено, не го наподобява. Какво говоря? Виж колко е по-различно. Добре, боди 4. Вау, това някакси по-закръглено. Така, ами... Най-вероятно за сега ще стана с нашето. Искам само да го погледна отзад още веднъж, тъй като... Искам да направя сравнението. О, знаете ли, че... О, аз го взех без да искам. Нали, не съм го купил, но... чури се между това... Хора, е това ще. Ей това, боди 3 ми хареса. Просто ауспусите ми харесат отзад как са така четворни. Окей, боди 3. Така, спойлери... Ето не е лош. Този последният е преклено голям. Преклено е голям, окей. Okay. Искате ли този? Банши. Кефи ме името. В GTA има кола, която е Банши и буквално има нещо, което ми наподобява колата. Не съм много сигурен. Не, всъщност не. Нали говоря за Баншите в GTA 4, но... Окей, okay, хора. Ще взема този спойлер. Мисля, че е окей. Okay. Джантите в момента са с някакви BBC-та, които ме кефат доста и мисля да ги оставя. BBS. Не знам защо казвам BBC, просто това ми е стъкнало така от малък, знам, че е BBS. Но просто съм свикнал така да го казвам. По-скоро няма да ви причинявам тази мизерия и да слагам някакъв капак. Ще развалим лепенките, първото което е, второто просто става мега грозно. С оу. Оу, вижте колко е грозно това, просто има някакъв карбонов капак и тук лепенката отдолу. Някаква такава, някакви зъби. Ужасно, ужасно. За въздуха същата работа, хора. Само разваляме paint job-а. Няма никакъв смисъл. Окей, okay, а имаш че и това като за цяло за външния вид. Ей, хайваме 390 хиляди. Вау. Нека да видим... Не, първо да видим дали може нещо да макснеме съвършено. Колата има съвършенен тунинг, дори да не сме го отключили още. Охо, не всичко обаче. Сега колата ни може би ще стане като ламборджинито, азотът ни е мокър, а ние може да сложим директна система. Окей, гуми. Съвършени. Спирачки. И това е една от колите, която има, които имат компресор вместо турбо, което е новото, нали? И то е съвършено. Добре, само че ми се иска да видя в тази задна стая със специалния апгрейд, който имаме, дали... ще подобри производителността на колата. Ново качване. Ами, няма никаква разлика, хора, няма смисъл. Ще го запазвам за някоя друга кола. Така, нека отиваме към визуалностите, което е най-интересното като цяло за външния вид. Така, по някакъв странен начин това ми харесва. Хора, за сега ще е жълто. Не ме интересува, за сега ще е жълто. Прекалено му се кефих преди на това зелено, така че не искам. Не искам пак да отивам там, просто. Някакси... Вау! Хора! С тия лепенки мега много яки цветове отиват на тази кола. Но сега мисля, че жълтото... Жълтото или розовото. Май че розовото е по-яко. А дори още не сме видяли специалните. Тие са някакви извращения буквално тука. Я да видим матовите. Определено ще е нещо матово. Ако е нещо от специалните. Хм...
червеното е много зверско. Червеното си е зверско доста. За сега обаче, не съм решил още. Няма да бързам много с тунинга, тъй като разбрах, че вие обичате да има така повече тунинг смисъл. А не е проблем, ако се бавя при него, бях ви питал. Искам само последния път да погледна розовото. Само, че блясък. Така. О, червено става. Добре. Така, джанти. С тези цветове, може би златните. Така. Добре. Ей това ще. Ей това. Така. За сега. Гледам матовите, тъй като цвета е матов, лепенката е матова, просто ще е грозно, ако са някакви светещи. Това да е лошо. И хора, или бяло, или е това златното. Тоест това не е злато, това е по-скоро между златно и бронзово, ей това е златното. Ей това ще е, което съм си го сложил. Така, това ще е една от малкото коли, на които ще отиват лепенки на прозорците. Ще сложим лепенки, но преди това ще затъмним прозорците по друг начин. Това оранжево е мега гадно. Може би червено. Ей, тук би трябвало да има червено преди оранжевото май. Ей, за това ви говоря. Но... О, дори черното. Това е тъмно зелена перла, но... Но си отива, доста добре седи. По-скоро е това. Сигурно още един път ще го смена. Сега някой може би ще си каже, че това си отива с джанците, обаче... На мен не ми хареса... Абе... Като се замисля... Айде, това ще е. Това си отива. Отива си. Така... Нека сложим някакви лепенки на прозорците. Само че да са бели, разбира се. Много. Искам да се съвпарат с тази черна лента, която е на прозореца. Не искам да, искам да са просто или в лентата, или да са някакси пропорционални. Но... Нещо не ми харесва тия лепенки, не седат добре. Е, тия седат добре между другото. Ма по-скоро не. Я отзад. Тя отзад си има някакви, но... Искам BBS-а да видя как седи. Спарко е това, яко. Хора, преклено... Japan Tuning. Ей, това ще го взем, защото е някакво... Просто някакво такова тънко има кефи. Така, ами... Прозорци по... прозорци по вратите, лепенки по вратите, не знам. Това ще не е преклено много време, е така да ги слагам. Оооо. Това е яко просто е така да го има. Сложа по една от двете страни. Само че... Не тука, от другата страна. Чакай да е, то... окей. Така и може би... Искам да видя кой е последния слот. Вау, не, ужас, окей. Така, остана ни километраж, доколкото знам. Номер, между другото не съм ми показвал номера буквално... Ей, така за номер отстрани. Някакси не изглежда много яко, някакси много е извън място, не ми харесва чак толкова, така че... По-скоро директно отиваме към километража. Който мисля да е последният, тъй като един от най-яките. Искам да видя този как... О, този не е лош. Проблема на километражите в тази игра са цветовете, хора. Цветовете изобщо не са яки. Айде е то, че не сме го използвали. Ей, този. Айде да е този. Започвам отпред-назад. Няма червено каквото искам, за жалост. Това ще ползваме и това, само че... Буквално няма цветове, които да изглеждат добре. Мисъл... Просто направя нещо, което има някакъв контраст, предполагам.
това няма никакъв контраст. Хора, първо ще го зарежа така, окей. Съжалявам. Километража не е най-важното в играта. Ами, добре, преклено много време отделихме на този тунинг, надявам се да ви кефи. Така. Мен доста ме кефи между другото. Само че искам да. Преди да започнем да състезаваме, искам да намаля. Разбира се, да регулирам това. Спирачката ще ги усиля с едно и компресора ще го сложа на макс, аеродинамиката с още едно и айде управлението също и завиването и височината на колата и така, окей, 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 хора, окей. Нека отиваме към някои от състезанията. Добре, хора, ще пробваме тази елиминация, тъй като буквално има само радари, само бариери и просто ми писна да карам, искам да има състезание, защото е много по-напрягащо. Така че нека да го видим това. О, тази кола отпред беше... Това Ford GT ли е там? Изглежда яко с този агресивен тунинг. Доста яко даже, не знам дори не знам каква кола е, мисля, че е Ford GT. С някакъв доста екстравагантен тунинг, да, Ford GT е. Доста е странна тази кола, кефи ме. 100 тунинг. Просто тези проходи за въздух отгоре са някакви 2 метра нагоре. Направо ще се закачат като минава през някой тунел. Окей. Васерман, Чопър и Ли. Малко се притеснявам от господин Ли, често казано. Тоест не. Абе, километрази изглежда много яко, като има нитрото и отгоре slow motion-а, което мисля, че се нарича speed breaker, просто имаше коментари, Лагаров, стига с това slow motion, бе, speed breaker се нарича. И сега може би се бъркам и не знам дали peace breaker. Speed breaker, peace breaker, peace, опа, опа, а, фак. Така, окей. Ау. Макар че аз обичам да си го наричам speed breaker. Тоест slow motion. В момента 1 часа през нощта и... Просто е малко... Как можеше да бъде елиминиран просто ей така? И господин Ли, от който ме беше страх, е елиминиран. Довиждане, господин Ли, ще ми липсвате. Хора, колата ми много ме кефи. Разбирате ли? Та кола мега много ме кефи. Мислих си, че няма да има кола, която повече да ме кефи от ламбурджинито. И си мислих, че поради някаква причина ще превъртя играта с ламбурджинито и вие ще сте окей с това. Обаче, като видях тази кола просто... Просто някакси се влюбих в нея. И това сигурно ще е просто, докато не вземем следващата. Този Viper. Viper ли беше този, тази зелената от този... купунджията, който е чернокожия. Майче Viper беше. Viper, да. Viperче. Зеления Viper, хора. Е нещо като тази кола, само че по-добро. Не, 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 не. Искам аз да мина първи на финиша. Знам, че няма много разлика тук, обаче. Сега ще го защитеме, сега ще го защитеме. Yes! Дали първи минах или втори минах на финиша? Нямам идея. Важното е и сега да мина първи на финиша. И стана печагата с готината кола. Как ми искаха да ме взема? Абе, някой в черния списък, дали е с Ford GT? Май не. Хора, ако никой не е, ще купя Ford GT-то. Или в другия епизод, или в по-другия. Няма значение в кой, просто ще го купя. Много искам да карам тази кола. И да тунингувам, тунинговам агресивно при това. Опа. Отдавна не съм играл състезание с обиколки. При което самата обиколка, самите обиколки и писта да ме кефат. Този пак тук ме изпревари, което е много лошо, защото финиша е и там. Окей. Печагата просто намали. Окей, тук го финиша. Добре, добре, добре сме.
Видяхте ли как изчезна между другото? Ако върнете малко видеото и ако пуснете на slow motion 0.25, ще видите как той просто изчезва. Засрамил се, че го бихме и решил да изчезна от населението на тази планета. А сега, нека отиваме към... Хора, както ви казах, бариера, радар, писна ми, искам спринт. Защо няма спринт, има само някакви бариери и някакви обиколки. Аре ще минаме тия обиколки, просто ми се цъка и така... Състезание, нормално. Джун. Кво е това? Кова беше тази сграда, бе? Прилича ми на някаква розова църква. Розова църква, вау. Това да не е 2019-та. Той си говорих с един приятел как във всяка игра нова, която излиза, винаги има нещо розово. Или оръжията ще са розови, или колите ще са розови, просто винаги нещо е розово, което е странно. Ей, този път тук е много гаден между другото. Буквално цъках оня ден и брат ми каза, този път е много гаден, и аз казах най-гаден, минах от тук и се забих. Ей така. Този път оцелях по някакъв начин. Обаче печагате с много голяма предина пред мене, което е странно. Състезанията буквално са по-трудни от черния списък. Поради някаква причина или друга. Ау! Ей, от тук няма да минавам повече. Знаете ли? Ето тук ще мина. Ето тук ще мина. И тук е добре да се минава. Тук е добре. Лол. Окей, 347 май дигнахме. Или 6. Добре, видях, че това става и просто е така бях fuck it. То ще направи някакъв магически завой, ще се разкара от пътя ми. Розовата църква отново. Знам, че не е църква. Ето тук отдясно обаче е много, много по-пряко, затова имах толкова голяма предина първия път. Майче е по-пряко. Да минем ли пак от тук, айде. О, тук са гадния тия преки пътища, поне. Не, всъщност първите два май са окей. Обаче... Тук също е окей. Е, тук обаче не е окей, тук е много гадно. Е, той е по-гаден тук обаче, Значи двата предпоследни са гадни, е той е окей. Добре, ще го знам за другата обиколка. Ау, дъжд, лак, глупости. Компютърът ми не е доволен. Fucking hell. Ара да видим от тук е така, за разнообразие. Дори да е по-бавно, а то е по-бавно. Малко на спокойствие отстрани. Уу! Опа. Е, добре. Що винаги пред финиша е така, ако и на... Последната обиколка се сблъскам така пред финиша, няма да е много добре. Добре, кеф ме как пичагата просто е така, е малко преди мене. Обаче другите двама просто не се виждат на самия мапа и така. Оне е сигурно ще на първата обиколка. Добре, това не чак толкова лошо пътче. Мисля, че е лошо, ако се продължи напред и натам. Просто накрая има някакъв рязък завой. Да, ето тук е така супер гадно. Майче. Това е лошо. Но имаме преднина. И може ще го позволиме, хора. Може ще го позволиме.
започвам да си пазя нитрото. Ако случайно ме изпреварят, да съм подготвен. Ау! Аз някакъв е такъв момент. Да може малко. Малко, братле, го изкъбявам цялото. Само малко ще се пина от виното. Само малко. Малко за да му пробвам вкуса. Окей, преди финиша е, хора, и топи. То буквално супер много става бърз на края. Само да не се заби отново в някоя кола, не. И сега просто ще се забием супер силно в този джип, затова... Добре, пуснах slow motion, затова не се забавихме. Окей, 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 нека отиваме към следващото. Има полиция, която е точно ей там, така че се скрия и тука. Окей, тук е добре. Така, кое наминаме сега, хора? Това видео става между другото преклено дълго, може би ще е малко по-дълго, ей така. Може би елиминация, много е дълга, хора. Уау, вижте какъв огромен, какъв кръгъл завой има. Ара да минаме тази елиминация. Или някой радар. По-скоро някой радар, хора, вече минахме елиминация. Айде това радарче. Не, кой знае колко дълго. Тази кола в ляво прилича на тези отровните жаби, които са мега ярко зелени, защото просто са много отровни и така ви предупреждават. И не знам дали Тори си е направил тази ярко зелена боя на точки, за да ни предупреди, че е опасен или просто се прави неинтересен, но сега ще видим. Така. Окей, първият радар е на яко място и ще съм... Е, вие сте много бавни и сте смешни, братле. Развалате ми... Пичагата нарочно намали, така, нарочно намали, за да не мога да се изсила пред радар, затова сега ще съм първи и няма да се сблъскам с тях. Хора, ако не мина през този радар с 330, поне не знам, просто убийте дислайк. Ако не мина с над 330. 350, окей, бийте лайка сега, е сега бийте лайка на клипа. Така. Е така, представих си, че мина с 325 примерно и свикам край, набиха ми дислайковете, пичовете. Така, правиме го, правиме го. Воу, 234. Не само аз да игра, искам и вие така да влизате в експириенса на играта, наистина. Това се опитвам да го постигна, не знам дали става, но искам просто да ви е максимално готино, като гледате тия видеа. Не съм най-добрият ютубър, хора, но опитвам се! И в момента се провалих, можеше по-бързо да мина от тук, но... Всичко е заради вас. Така. Оу. Оооо! 223, бейби! Почнах много добре да контролирам тази кола. Отново препоръчвам ви да си я вземете. Но като цяло тук насетне всяка кола е яка, така че. Но ако някой цъка между другото и да кажем, че не е спечелил нито една от тези коли от черния списък и реши да си купи някоя от тази, примерно Ламборджинито или тази, препоръчвам Ламборджинито. С две ръце. What the fuck? Мега много се обърках тука. Препоръчвам... Чакайте, Ламборджинито ли казах? Препоръчвам Шевролета, тази в момента, да си купите, ако ще купувате. Ламборджинито може да си го купите само ако сте фен на Ламборджини, това се управлява доста по-добре. Дали! Yes! Просто знаех, че се сблъскам и бях... Просто се сблъскай след като вземеш радара. Пичагата, краставата жаба, я да видим краставата жаба. Яж го това, бе. Просто му щупихме задния прозорец.
Окей. Привличаш доста внимание. О, наблюдавай нивата на жега на колата, която караш. Окей. Така, тежки джипове, хеликоптери, артилерия. Окей. По-агресивни хеликоптери явно са тези, които ни блъскат. Добре, ще внимаваме. Ей, хора, дали не сме отключили 5-ти левел на чингетата? Това ще е интересно. Искам да си влезна в гараж и да видя цяло на колко ни е, на колко жега ни е колата, с която бягахме миналия път. Верно ли всичките коли са на... Е, добре, защо толкова бързо спада жегата? Това не е яко, между това изобщо не е яко. Окей. Искате ли да... Ще покара малко ламборджинито, защото знам, че имат хора, които искат да видят ламборджинито. Видеото стана вече прекалено дълго, но... Айде бе, хора, айде за вас. Ще бъде още по-дълго. Те първо започваме с... бягането от полицаите. Така че... нека да го направим. Остава ни още колко състезания, за да... Още три. Окей, ами... цъкахме доста състезания, като си имаме преди, че цъкахме три в началото. Така че... нека просто да... вдигнем малко жегата буквално. Искам да видя дали сме отключили... ниво 5 на полицията. Това ще е много интересно и... как се прецака сам. Аз се върнах, за да не го прецакам и той просто се прецака, what the fuck. Това беше яко, между другото хора, върнах се, защото исках да скоча от тук. Е, от това е скачане, само че нямам достатъчно нитро, майче. Пак колата не е преклено бърза, така че ще го направим. Ей, това иска да направя. Ей! Само че искаше да прескоча и тия мощчета, в смисъл, нищо, нищо. То как го изстреляхме преди малко направо, жал ми стана. Добре, не успях да цъкна slow motion-а. Трябва да... знаете ли хора, трябва да спреме този slow motion при барикадите, защото мога да ни прецака много по някой път. Камера на игровите моменти е това е. Е това не ни трябва. Сега няма да се забавя камерата, като удряме барикадата и така няма да става зле за нас. Така може да ни хвана буквално. Е, да го спробваме. Е, тя пе изчезна барикадата. Ама и ти си изчезнеш. Е, добре, да не се получи. Ето още една барикада, окей. Нека да видим дали това е била настройката. Да, това е. Ламборджинито не е най-добрата кола май за бягство. Много се преобръща. Стана си 4 звезди, обаче трябва да спръсли готиите вече да е сериозно. И това стана точно сега, така че нека да започваме. Ще скоча един път там и просто хеликоптера дойде. He's not going anywhere, okay. Този е много сигурен, че ще ме хване. Дали ще стане обаче? Ей, това исках, ей, това исках. Само че сега дори тук няма slow motion, видяхте ли? Виждам една барикада и в ляво виждам шипове. В момента ще рискувам. Просто да изпробвам ей така спидбрейкера. Reset,
Да, хора, отключили сме 5 лево. В момента четворката ни се зарежда, така че скоро, скоро ще стане много тежко. Барикада, ма не виждам шипове. Трябва да започна да се отървавам от тия вече, окей. Първата постройка, която видя, трябва да мина през нея. Тук има нещо. Бикове! Шипове, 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 шипове. Аре, бри ме, брат. Тия са много тегави, много трудно вече умират. Окей, хора, ние направихме нужната репутация, но искам да отключи левел 5. Искам просто ей така. Още една барикара. О, не. Вау. Вау. Вау, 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 вау. Това е мега якото. Добре. Окей, не виждам никого. О, не. Това не ти стигна. Те са много тежки. Без speed breaker просто не тръгвайте срещу тях. Хора, ужили съм 23 коли и в момента ще дойдат още 20 коли. Трябва по най-бързия начин отиваме към някакви постройки, защото... защото хич между другото не се шегувам в момента, ще стане много тегаво. И може да ме хванат. Окей. Аре, пичо, аре бе, тук имаше постройка, за какво така? Добре, това е добре, така пак ги изгубихме. Една барикада там, през която няма да рискувам да мина. По-добре от тука. Буквално в момента е така. О, не. Поправ, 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 бе! О, тия ги убих. Още 10 коли има. Това е 7 коли, лол. Тук има постройка. Е, така ще ги изчакам малко. Да се хванат всичките. Ето, ще ги хвана всичките са. Защото е тесно и няма на къде да бягат. Те па не дойдоха. Те не дойдоха на тука. Бъздовци такива. Не се обръщай, не се обръщай, не се обръщай. Не се обръщай. Не, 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 не. Разкарай се, разкарай се. Добре, че беше само един. Окей, само две патрулки още ще дойдат, нали, докато не дойде подкреплението, което ще е след 2 минути. Но хора, искам левел 5, искам да дигна жегата днес. Искам левел 5, знам, че и ви искате, така че. Дигаме левел 5 и просто се обмитаме. Само че не чак толкова рано, бе. Не толкова рано, пичага, а тук съм. Колко е красиво това Ламборджини просто. Ламборгини. Добре. Хеликоптерът отново дойде. Опа. Опа. Добре, че беше само един. Ей, така, директно сте хванати. Една минута до подкреплението, тогава сигурно ще дойдат около 30 патрулки, хора. 30. Искам да отиде в зона с повече устройки. Вау. Как просто така ги разтворих. Това беше доста спид изстрелване. Хора, не мога да гарантирам какво ще стане след 20 секунди. В момента съм с зона с доста постройки. Не знам, постигнахме 5 звезди. И освен, че постигнахме 5 звезди,
Просто, когато дойде подкреплението, хора, не знам, 5 секунди. Опа, 4, 3, 2, 1. Ще дойдат 19 патрулки. 19 патрулки, хора. Просто ще се повъртя още малко тук. Ще опитам и тези да ги разбия двете. Да изчакам новите. И да започна да бутам постройките. Защото става страшно. Буквално става страшно. Окей, започнаха да се спалмат около мене. Отивам към първата постройка. Добре, тук има нещо. Окей, бензиностанция. Ще хвана поне няколко. Така. Окей, дигис. Барикада, не! Леле, това беше... О, фак, вижте го тоя! Какви са тия, бе? Какви са тия, бе? Хора, хора, умитам се, не мога. Умитам се. Какви са тия, бе? Тия са шевролети като моите кола, като корвета. Какво става, бе? Две зад мене, две пред мене. Има и още 6, които ще дойдат. Окей, влизаме в града. Тук би трябвало да има постройки и доста места за криене, да се надявам. Защото тия са много тегави. А на 6 звезди, хора, представете си на 6 звезди какво ще е. Като дойде този крос. Той е с такава колама черна. Вие осъзнавате ли какъв късмет извадих в момента? Осъзнавате ли и в момента също като се обърна какъв късмет извадих? Аз опитвам да избягам между другото, аз не се лигава, хора, аз не се бъзикаме е така. Опитвам се да избягам просто, обаче не мога. Този как полетя. Тук има една постройка, мисля, че това ще вече е финалното преди да бягам. Преди да им избягам. Окей, ето тук ще ги хвана етия. Поне се надявам да ги хвана. Хора, само един се хвана обаче. Е, тук май се оплетат. Тук май ще ги увърта малко. Ей, тук не съм минавал, знаете ли? Епа всяката местност. О, не. Вау, с slow motion толкова ме забавят. Окей, тук има постройка. Има само един зад мене. Окей, окей. О, не! И сега и то ли се появи, бе? А, то се уби сам. Не. Окей, това май, че е последния в момента. За сега. След 40 секунди да подкрепление. Тогава ще дойдат още 20 такива. Ако не избягам от 40 секунди, хора, край. Тогава вече ме хванат. Ето тук обаче. Ето тук им избягах. Ето тук им избягах. Вижте успокояването колко бавно се зарежда. Е, сега ще имаме репутация сигурно за два черни списъка напред. Това не знам как го направих. Това не знам как го направих, е така. Крос ми се обади. Добре, не се бъжика с нас, което значи, че скоро може би ще отключим, ще ги отключим, 6 звезди. И просто ще дойде тоя. Главното ченге. Personal,
Добре. Той си базика, че ще ни помогне с раятата на колата, тъй като, нали, в първия епизод, ако си спомнете на видеото, той просто ни удра. Просто ни удра самата кола и си базика, че пак ще дойде. Той буквално пак ще дойде. Хора, не знам, благодаря ви много. Тук ще спирам, нали, очевидно този епизод. Това беше много яко бягство. Много си кефа, че стане, че го снимах и че всичко е наред. И сега просто представете си е така нещо. OBS-а не съм заснел това нещо. Леле, много, много добре стана. Това видео е малко по-дълго. Надявам се между другото да ви е харесало по-дългото видео. Може да оставите един лайк, ако, нали, ви е скефи от това видео и може би да правя повече така по-дълги, по... Така, хора, аз буквално е така настръхнах докато бягах, но разбирате ли ме, особено там като се забих, правих това и като дадох на задна, е така настръхнах целия, защото си мисля, че ще ме хванат. Много рядко игра ми дига толкова адреналина, обаче тук Need for Speed Most Wanted, това става, то доста. Така че, още веднъж, благодаря ви за трети път за гледането. Не пишете какво мислите с това видео долу в коментарите, не знам колко е дълго, мисля, че поне минута и 20 секунди, минута и 20 секунди трябва да има. И да, аз бях Вагаров. Чакайте да не дойда, защото сега ако мина някой ченге е така просто и директно на 5 звезди ще е много тежко. Аз бях Вагаров, хора, ще си видим в следващото видео, а до тогава както винаги, peace out, чао и внимавайте с крос, защото скоро той ще дойде.